Електрическа пушалка. Китайско производство. Заслужава ли си? И като за първи опит, добре. Доста пушак дава. Добре се разпали. Работи с 4 батерийки с моторче. Сложил съм 4 батерии акумулаторни. За сега за около 10 минути работа държи. И пушека си е як. Бива. Ще я видим на терен. Няколко часа работа да видим цял ден дали ще мога да се издържа с тези батерии.